Много ученици си задават въпроса, защо да уча математика. Днес ще ти покажем как математиката прави живота ни по-добър и по-интересен. Математиката развива логическото мислене и аналитичните умения. Това ни помага да решаваме проблеми и да мислим по-последователно. Математиката е основата за много науки и професии. Ако мечтаеш да станеш учен, инженер или икономист, математиката ще ти бъде необходима. Математиката ни учи как да решаваме проблеми. В ежедневието често се сблъскваме с предизвикателства, които изискват аналитичен подход. Математиката е навсякъде около нас. Тя ни помага да управляваме финансите си, да планираме и да разчитаме таблици и графики. Дори да не вярваш, математиката стимулира креативността. Търсенето на различни подходи за решаване на задачи изисква творчество. Изучаването на математика изгражда самодисциплина и упоритост. Тези качества ще ти помогнат във всяка сфера на живота. Математиката е езикът на науката. Тя ни помага да разбираме и описваме света около нас. Математиката отваря врати към много кариери и възможности за развитие. С нея можеш да постигнеш много. Така че, следващия път, когато се запиташ, защо да уча математика, помисли за всички тези ползи. Математиката е ключът към успеха.